Какво става, хора? Здравейте и добре дошли в новия влог. Днешното видео е малко така по-спонтанно, нямам абсолютно никаква идея какво ще правя, но искам да ви взема няколко дни с нас, за да може да видите отново какво ни е ежедневието, отново какво правим почти всеки ден. Предното видео, което всъщност сте гледали или не сте гледали, беше супер от сърце, много ме изкефи и много ме изкефи това как вие реагирахте на него. Супер много ви благодаря, за това го правим, за вас го правим, за да се надъхвате вие. Буквално гонете целите хора, виждам борда ми. Сега го видях, така че чайте да ви кажа за едно хубаво начало на това видео. Ачеба ние какво сме постигнали до тук, защото са минали 10 месеца от година, с тя годината е почти към края си. Значи, вижте първо виждам борда ми отново, за да може да не говорим просто празни приказки. Малко свети отзад, не знам дали виждате, но кола, скипнах го това, оставам го за следващата година. Не за нещо друго, може и да стане до края на тази година, но просто не искам да инвестирам чак толкова пари в момента в кола. Тяло на Кристиано Роналдо, тогава си сетнах да съм 74 кг, дами и господа, в момента съм 72. В най-добрата форма съм на живота си, но може би искам още малко, така че това трябва да го понатиснем още. Друго, е това го изпълнихме, човек, бяхме на лодка, точно толкова хора, имаме точно същата снимка от влоговете ни в Тасос, така че ви оставя тук на екрана. Любовта с бубчето е по-силна от всякога. Stamford Bridge, е това трябва да изпълним до края на годината, да отида на мач на Челси. Full Time Content Creator го изпълнявам, Париж го изпълнихме. Be a Man Like a Man и може би Old Money също го изпълнихме, но единственото нещо, което съм много назад и съм сигурен, че няма и да го изпълна, е книгите. Дами и господа, служих си да чета 6 книги тази година, да прочета 6 книги тази година. Аз съм прочел точно една. Може би го давам и на мързел, може би го давам и на това, че слушам повече подкасти. Просто не мога да се надъхам постоянно. Като тръгна да чета и ми изпилква телефона или ми изкача нещо интересно, което трябва да правя или някъде трябва да ходя и просто прочитам 20 страници и после фащам същата книга след около 2 месеца. Което изобщо не е хубаво, но кой както успее да си набавя информацията. Сега в момента хапвам и отивам на фризьор, трябва да ми правя терапия на косата, така че ще ви взема с мен, що пък да не е смисъл. Щопа да ни гледате някакви интересни работи от живота ми. Уникален старт на деня, изтървах яйцата. И няма да ги закусвам, аз ще ги закусва Йорго. Вижте, ете. Хората, знаеш какво бяха писали в коментарите на предното видео? Че те няма видеята, защото си бременна. Отговори бързо. Какво да отговоря, бе, хора? Хода на лекции. Ходи на лекции, момичето е заето. Все пак един от нас трябва да не е мехлюзин в интернета, трябва да е учен. Това якенце ми е от About You, бузата всъщност ми е от About You, долнището ми е от About You, само обувките не са ми от About You. Но да, на 24-ти ще имам отново код за About You, така че може да следите Инстаграма и ТикТока ми. Нали, бубче? Ти кога ще имаш код за About You? Кога? Моя на 24-ти. Ми моя на 24-ти. Оле, сега ще видим кой харесват повече хората. Хайде, чао до после. Затвори. Винаги като затвори, малко гледа тъжно и ми стане на мен тъжно, но да. Сега, отворихме си няколко задачки за днес, дами и господа. Първата задачка е да отида да хапнеш, откакто видяхте, изтървах яйцата и ето тигър ги изяди. Втората задачка е, че дядо днеска има рожден ден. Честете на всички на дядо в коментарите. Пишете му да е жив и здрав човека, стана на 74 години. Най-готиният дядо на света. Трябва да му взема един подарък и после да му го занеса. И след това отиваме директно на терапия за косата. Значи, хора, понеже ми е супер суха кожата още от дете и особено косата ми, е тук скалпа ми супер много се става на някакви такива като ранички, люпили са, какво прави, не знам. И понеже аз нямах никаква идея какъв шампон използвах един шампон, който беше супер грешен, нали, оказа се супер грешен. И добре, че беше на мама, нейната фризьорка, която всъщност ми провери тогава скалпа миналата седмица. И сега днеска отивам на втора терапия, беше ми направила една терапия, така първа пробна, за да видим дали ще ми действа добре. Човек, косата ми се чувства 10-10. А то буквално какво ми ставаше? Ставаше така, че когато си измия косата, аз понеже тренирам всеки ден, както знаете, като си измия косата, на другия ден веднага се омазня и веднага трябва нов шампуан, трябва веднага да си мия отново косата с шампуан, а то, нали, знаете, че абсолютно всеки ден е супер вредно да си миете косата с шампуан. Така че да, успях да се спаса от тази гнусотия. Сега в момента използвам шампуан Здраве, който е супер чист, който му използва от бебета. Но използвам този, който е за сърбящ скалп, мисля, че беше нещо такова се водеше, сега ще го оставя тук. И да,
ползвам него, за да може да ми се изчисти главата, за да може, защото той е по-добър за почти всеки дневна употреба. Използвам го на 2 дни веднъж и няма да имам проблем с косата. Което е доста важно, защото все пак аз съм модел. Така, сега отивам да хапна до билата. Ще имам малко глупости, ама днеска нямам тренировка, така че все тая. Отиваме след това до новото ми училище. Не, отиваме след това да вземем на дядо подарък и после отивам до... Как много те, брат, до старото аз съм завършил училище. Бахти олигофрена. За да взема един приятел и отиваме към процедурите. Нещо ми седяха глупостите на билата хора и дойдох до една пекарна, която е малко по-надолу до нас. Хората от Пловдив може би я знаят. Казва се пекарна, хляба и закуската. Уникални, даже може да се плаща с биткоин, човек. Това е супер яко. Взех си един миц кремверш, да не съм имам миц кремверш. Чекам, а той вижте какъв е. Той е супер мек и топъл. Тръгвам, че закусняваме. Взехме идеалния подарък на дядо хора и сега в момента отивам до старата ми училище. Там ще се видя с старата ми класна, което ще бъде готино, предполагам, че си го запазя за себе си. Трябва да взема от там васето, за да отидем до намала магазина, защото точно до намала магазина ми е и терапията. Отиваме там, докато аз съм на терапия, той ще разглежда новата стока. И вие, ако сте от Пловдив, може да дойдете да видите новата стока, новата зимна стока, брутални дрехи. Буквално Adidas, Nike, Puma, всички тези марки, абсолютно всеки път, когато видите в видеята ми да съм с нещо на Adidas, Nike или Puma или Reebok или Jordan, трябва да знаете, че това е от нашия магазин, така че ако сте от Пловдив и региона, може да дойдете в Тракия, булевард Освобождение 39, ми ще се кажеше. Де я знам, пишете ми налично, аз ще ви спратя на мама номера и ще се разберете с нея. Да, викам, гледали новото видео вчера, къде ти пратих? Изкефилита? Цялата ти автобиография разбрах вече. Да, моля се, шао. Браво, бабе, браво. Ти си ми така, бе, ти трябва да станеш, не знам, лекции да изнасяш, не знам какво да правиш. Ти толкова дар слово имаш, че нямам друг. Бе, не ми трябва да изнасям лекции, трябва ми да мотивирам хората да си следват мечтите. Това е най-важното. Аз съм сигурен, че всеки може да прави това, което му харесва и от това изкарва пари и така няма да работи нито един ден, защото се радва на живота. Пак се чуем, бабе. Айде, чао. Чао. Айде. Хора, много е важно да се звънкаме на близките, защото един разговор буквално е така сега 2 минути с баба, 2 минути с дядо, 2 минути с другата баба. Супер много ще се зарадват тия хора, супер много ще им заредите деня и буквално те вече за това живеят да се радват на нашите успехи и на нас. Така че това е мега важно. Хора, е това е мястото. Ако си жена, женското стригване, терапии, просто 10-10. Супер много благодаря на светлите и магията, направо ми върнаха живота в косата. Точно до нашия магазин. Скривай тоя камера веднага. Скривай, я чуваш какво ще казах. Махни са. Стига, бе! Е, това е магазина, хора. Е, това е магазинерката. Ай, чао, майко. И аз съм Лудия, като тебе. Помахай. Чуваш ли, бе? Помахай, бе. Няма, разсърди се. Е, ще чуме този телевизор. Хорица свърших при мама, както видяхте. И оставих васето и отивам сега в момента при Жък Клинче. Да мога да хапнем едно обядче. Ще се видя малко с нея, после се прибирам да снимам реклама за About You, която за вас няма да излезе сега, но за вас предполагам, че мога да ви покажа някои от нещата, които съм си поръчал за About You. Тая, че тия хора как минават. Цялата реклама ще я видите на 24-ти в TikTok профилът ми, така че сега се поръчваме нещо да хапнем и се включваме от жадния. Кубриш, друг си? Майко моя, кой ще кога посреща? Стига ти! Снежанка и джуджето Рокси! Кубриш, вообще! Ами трябва да снимам роклята. Готина ли си? Да, с тази рокля май ще съм на The Hashtag Awards. Не. Ти за да хаштаг Awards не трябва ли първо да кажеш на хората да гласуват за тебе? Гласувайте, долу е линка. Хора ми писаха, че гласуват. Спокойно бе, Рокси, това е камера. Защо те е страх толкова много от тази камера? А? Що те е страх? Сега аз имах едно видео Get Ready With Me. Ама за този вокле? Не, за Instagram. И после хората викаш, че това не снимала. Ами то това не зависи от мен, тя като не ще да снима. Аз съм човек ютубър. Ма тя е тиктокърка и инстаграмърка. Искаш ли хората да ти викат, че си тиктокърка? Никой не ми вика, че съм тиктокърка. Да, защото си ютубърка, заради мен. Аз съм добре ютубърка. Сега си пръчам нещо да хапнем. На синя зона съм. Еми, защото нямаше място.
А? Бам! Булка върви добре. И днес сме day off, така че сега искам да се поръчам Макдоналдс, мъжеклина ни ще. И ще видим какво ще едем. Чакаме да се оправи. Аре, Булче! Ама аз работя сега. Виж какво готин кадър, че виж колко е светло и приятно тук. Е така може да говорим нещо. Измисли някаква тема. Не искам да ми покажа пръчката ми от Роче. Ай, покажи ми после, аз ще им показвам моето. Ето роклето. Чайте, това не е ли малко накриво, е? Що пръдиш? Не пръдаве, мислиш, че е накриво кадъра. Познай какво има вътре. Нищо, кашон. През това време ти, докато си гробиш гумсите, аз ще им кажа... Да нямаме наводнение. Бам! Хора, аз искам да ви кажа, че супер много от вас ми пожелаха много успех и много позитивни отзиви от последното ни видео. Искам да ви благодаря също много за коментарите и за подкрепата, която получаваме, защото е много готино да получаваме такава подкрепа. И това, което искам да ви кажа всъщност е, че много от вас ме питате как започнете YouTube канал, как започнете нещо. Ами, единственото нещо, което мога да ви кажа, като най-най-най за начало, бъдете себе си. Защото вече има примерно един Мистер Бис, вече има един Иван и един Жаклин. Така че просто бъдете себе си, намерете вашата ниша, която ви се прави и бъдете реалисти. Ето е Рокси. Може ли да дойдеш? А може ли вече да пръчваме Макдоналдс? Така ли ще ходиш с тия бутуши като Мистер Бин? Не бе, само да ги снимаме за това. Айде да ги снимаме. Хайде, всичко са най-доброто. Най-хелти хората. Притичах стълбите, бупче ми се на лошо. Хайде в кадър, бе. Тя сега не ще вече да влиза в кадър. Разсърди ми се. Официално са клиник, хора се разсърди на Иван Рамазов. Кажи сега на хората, какво ще папа ми. Макдоналдс. Опа. А на тебе сонка на мен и няма. Но здраве, колко е най-доброто. Хора, Жаклин, че ми пуска подкасти. Къде ми е това? И аз искам да бъда в подкасти. Искам да говоря, искам да си направя подкаст. Обича да си направя подкаст. Абе, къде ми е това, бе? Пен ли, бе? Писалката. Не знаю. Вижте, аз вече съм толкова чудолюбива, че като ходя на лекции и си пиша в... Макинтоша. Таблет, обаче вижте колко е стар. Има копче. Това е яко между другото. Да. Аз много обичах да има копче. Виж. Искам подкаст да си направим. Бубче, хай си направим подкаст да си говорим някакви работи вътре. Да коментираме. Сега в момента гледам супер много игрите, това гледам. Обаче го коментираме любителската. Вижте. Пиши записки. Гледам какво си написала днес. Какво е това? Схема на... Аналитичната дейност. Малко странно пишеш. Но това съм тъпи емочета. Това е трудно на това да се пише малко. Добре, бъде. Ще направим ли подкаст? Напишете в коментарите ли да направим подкаст? Скоро ще ви споделя в Инстаграм и може би тук в Ютуб. Започвам един режим. О, фитнес режим? Направен от Ванко Бамбука? Женски режим. Хайде малко пресенци, чао. Как про себе? Ти не си пресе, ти си пресенци. Хайде чао. Ето ви сте хора. Защото сигурно това ще е скрин тайм в последните 5 влога. Не е верно! Ще можеш ли да участваш в видеото с хората? Да. Кажи им, че много скоро ще има цели видеа. Кой ще един евент, кой те кажа... Да, ще хора... Може ли малко по-далече? Скоро очаквайте влог само за момичета от мен. От мен? Жаклин Никифорова. Точка сърчице. И с още някой гост. Костадинка. Ще няма да кажа никой. Да напишеш коментар, дали знам Костадинка. Искам да напишете коментар с кой си мислите, че ще отида на въпросното събитие и с кой ще снимам въпросния влог, който ще е цял влог, само... Костатенка. Стига. Приятели, отиваме към дядо за му честим рождения ден и деба, не знам какъв ще е нито тъмнело, нито такова, така че вече спирам... Да, погодете. Спирам да правя влоговете, тъмнелите са специално кликбейт, заглавите специално кликбейт, няма такива работи. Какво движите, това се случва. Какво четете, това се случва. Ай, чао, братле. Айде, дядо. Честит рожден ден. Оле, Боже. Мерси, но нямаше изобщо нужда. Жив и здрав да си как. Мерси, ти да си жив и здрав. Аз съм толкова... Какво правиш? Бабата е накарала да готвиш чушки ли? Ви правиш, те. Манифактура. Какво е това?
Това се подготвя в този вид и когато се готви зимно време, примерно... Няма да се занимаваш, направо слагаш. Направо вземеш една шепичка, штрак... Хитра работа. Сула, бо. Гледайте, какво става. За какво се даваш парите? Това е, това е еликсир, това е най... Това е истинско, викаш парите. Истинско, това няма едно зърно развалено. Грозди, чисто грозди. Еми, аз се зарадваш. Да се почерпиш, какво? За здраве, за здраве. Нека. Нека, какво? Не всеки ден ставаш на 74. Абе, да, Господ, колкото е казал, толкова си е колко. Това се прибирам в нас, хора. В момента как ми се полягва, 5:30 и сега ще снимам рекламата за Балчо. Предполагам, че тук ще ви вкарам само някакви къси кадри, защото рекламата излиза на 24-ти, това видео гледате на 20-ти, така че този четвъртък може да спазарувате всичко в Балчо с моят промокод Арамаза 15 за 15% отстъпка на поръчки на 100 лева, но това не е от днеска, подчертавам, това е от 24-ти. Спокойно, така. А сега вижте какво съм си взел. Поставя хора, лятото свърши, така че ето ви 3 топ есенни аутфита. Абсолютно всички дрехи са от About You и с моят промокод Арамаза 15 може да си купите всичко от About You. Добро утро, пичи. Вече сме на следващия ден. Ще закусвам, ще хапна яйца с бекон и отивам на фитнес. Чайте, че Бранко иска да излиза навънка. Ей, Макси. Хапвам яйца с фитнес. Яйца с бекон, отивам на фитнес. И днеска принципно излиза за Гунди. Така че искам да кажа на абсолютно всеки един от вас задължително да отиде да гледа този филм. Нищо не ми е платено от Гунди. Наистина просто този филм много докосва. Много докосва. Всеки българин може да се намери в него. Ще бъде брутално, ако го изгледате. Така че надъхайте се, изгледайте го. Заслужава си много повече от другите американски прости, които са в кината. В момента сплита, по който тренирам, е... Два дни тренирам, един ден почивам. Два дни тренирам, един ден почивам. И е пуш-пул-лекс. Пуш-пул-лекс, въртиш ги. Бълквам, новия бълк започна, Winter Arc. Всичко си е наред. Дано да бълкнем, защото нещо ми се струва по-тежко, отколкото предния път, човек, не знам. Малко ми е по-търсене, не мога първите пъти, като почнах да се гъчкам пак да имам толкова много храна, по 5 пъти в туалетната, нищо не качвам, сега тако 2-3 дни съм закачил 1-2 килца, ама това повече съдържа на вода и само жилото, даже докато я говоря ще се премера, защото не съм се мерил тази сутрин, много забравям се мерил сутрин между другото, аз се меря почти само вечер, което е бая зле, сега чакам колко съм, да. Толкова съм, ма с камерата и всички простоти, де факто изкара 2 кг и малко. Горе-долу 71,5, което си е сколкото горе-долу свърших последния бълк след абсолютно всички прости. Така че, дами и господа, отиваме в фитнес и с вас се виждаме след това. Кой се завърна с мен в фитнеса? Та-на-на! Вижте, тя се взела от скъпите слушалки. Мале. Летовката! Къде е топката? Ай, готов ли си? Свършихме фитнес хора, пивам си протеинчето и за финал на това видео искам да питам един въпрос, понеже знам, че тези, които гледат видеята до край са ни най-верната аудитория и заради вас, питам, защото заради вас искам да го направя, бихте ли се надъхали да направя комьюнити, в това комьюнити да влизат само хора с общи интереси като мен. Примерно, ако искаш да започнеш YouTube, всички начални фази, всички начални стъпки, всичко през което съм минал аз, да те науча също в това комьюнити, може да влезеш в него. Ако искаш да развиеш физиката си, това ще помниш супер много, защото ще ти покажа как тренирам, аз ще ти покажа моите планове, ще покажа моите режими. И третото нещо, което мисля за в момента да е основно, е за социалните мрежи и като цяло менталитето, how to be man и как да успявате. Така че мисля да стартирам такова комьюнити, мисля да направя такава общност, защото няма такава общност в България, а знам, че ви го дължа на вас, защото сте супер готини пичове и буквално супер много въпроси получавам, как започна, как се направя това, как се направя на вас, защото както знаете, и аз, както и може би повечето от вас, тръгваме от нулата, почна съм от буквалната нула, абсолютно никаква помощ от почти абсолютно никой, може би единствената ми помощ, която съм получил е тогава от Хайпера, защото той ме запозна с основните неща. Но всичко от там нататък съм си правил сам и съм си вършил сам заедно с Жаклин. Започнали сме от нулата и сме малко или много изградили нещо, така че за да продължаваме този път и ако искате да дойдете на този път заедно с нас, ми напишете в коментарите дали би ви било интересно, така че напишете в коментарите думата community.
ако искате да направим нещо такова, ще бъде много интересно, защото буквално би го направил заради вас. Ако няма желаещи, няма се напълно да го прави изобщо. Така че, приятели, това беше всичко от нас за този влог. Пишете ми в коментари също така дали бихте се изкефили на още такива влогчета, защото буквално в момента какво? Снимал съм си 2-3 дни от ежедневието и това е много забавно, защото мога да го правя почти всеки ден и мога да ви бълвам от такъв контент. Така че, дами и господа, ние бяхме Рамаза, Жаклин и Йорго. И до следващото видео. Peace. Йори, пишем. Oh.